Животът ми бе някак подреден, умерен в своята цикличност. След буря следва слънчев ден, с любов се ражда и успешност. И пътят ми бе някак предвидим, нали добро с добро се връща и чувстваш се непобедим, щом свети топлината вкъщи. Има бури силни, цели урагани, за които чувала съм отпреди и мислех, острова ми ще подмине, нали на никого не навредих. Небето ниско се снижава, затишие и пълен мрак. Само миг и нищо не остава. Отломки, дъжд и прах. В отломките намерих цвете. Дъжда изми от мен страха. Вятъра донесе ми утеха. Някой нарисува ми дъга. Завръщам се, по-чиста, бяла и светло е небето в мен. Вече знам, че бурите каляват, че в тъмното се ражда ден.